Здравейте, приятели! Добре дошли в новото гейминг видео. Днеска с Айки какво ще играем? 100 дни в морето! 100 дни в морето, по ваше желание, в коментарите някой го беше написал. Да. Ти играл ли си го? Да, играл съм го много пъти. Аз не съм го играл, сега с него реално ще гледам какво се случва, ще се учиме заедно и нека да видим какво става. Давай да почваме. Давай да удряме. Пау! Вече сме в лобито, хора. Ето тук сме. Да, по принцип, като миналата беше, като моята миналата, където я бях играл, сами ли ще ходим на... Ако можем сами. Да, можем. Да, това е за двама. Аз дех само. То реално какво се прави? Оцеляваш на сал? Да, оцеляваш на такива, като палета. Това се води сал, като е в морето дървено, се казва сал. Да, и това да го сложим тук. И ето ни сега сме в морето тук. Ето. Ама ти трябва да строиш ли нещо? Не, тук си правиш, тук ти е крафтинг тейбъл. Да, реално се едно строиш нещо. Сега трябва да видим какво ще ни трябва за първото. За първото ще ни трябва 3 дъски. Айде. Къде ги взимаш? От водата ли? Да, с това. С харпун. Това се казва харпун. Да, ма трябва първо не запалиме съчките, защото иначе ще изгаси огъня ни. Така. И сега трябва да съберем съчки там някъде. Ама ние можем... там една съчка. Ти какъв е този герой? Банан с пижами, с тази прическа. Не бе, такъв ми е героя. Ти не го ли знаеш? Не съм обърнал внимание. Или просто тази игра не е от първо лице. На другите, нали, играем и ни се виждат ръце, автомат или нещо в... Тук се вижда целият герой заради това. Не, в някои игри се вижда като ония обикновения, само главата ми е банан. Верно, че бяха квадратни, да. Спомниш ли си? Да. Сега реално какво ще правим? Само огън ли ще поддържаме? Да, огъни, ама на вечерта става нещо яко. Не ми казай да ми е интересно. Да, бе, знам. Горе имаш компас, където гледаш и се промени компас. Аз не съм го гледал този. Добре, сега ние какво трябва да посториме, за да стигнем до някой остров, че ли? Не, трябва да оцеляваме тук. Предимно. Ма добре, сега какво ще правиш? Цял ден, че ловиш дърва и ще ги чупиме тук. Не. Ето, вече имаме... Да си направим такова. Я да видим. Крафтни го. Ето. И си крафнахме такова. Това как се... Не, тук отпред. Ма ето бе сега, ако... то ще потъне, нещо не си го направил правилно. То си е така... Това какво е? Тук. Това е... Това е лодка, бе. Или водоноска. Не знам какво е. Ама ми върши. Чакай, я погледни надясно. Според мен, ако редиме такива дървени работи, може да отидем или до този остров, или до другия. Мислиш ли не ги видиме? Ама трябва да подредиме... Да събереш материал и да сложиме такива достатъчно. За огъня ли? Не, за да направи пътечка до там, или? Не, ти мога удат. В принцип. Не. Можеш, бе. Искаш ли? Това значи не ни трябва. Не, бе, то нищо не ни трябва. Какъв е смисъл на играта? Ще оцелява. Добре, сега като гладнеш, как ще ядеш? Риба ли ще ловиш? Да, нещо такова. Дай да видим, айде. Там има чест, видиш ли? А там има охрани. Аз ям брадва. Ти имаш, ама. Сега ще виж като ти правят настройка. Аз тя съм ходил при тех нищо. Айки Shadow откри нов остров. Чъп. Ей, пущеняци! Елате ми, бе! Ще ви пребия, бе! Ела ми ти! Ей, то... Това е идеята на този остров, Сато. Трябва да ги убием тя, защото са гадняри. Ма те си пазят острова. Не ме интересува. Аз искам да го презема. Приличаш на Джак Спаръл. Ма какво мога да вземем от този остров? Те крият нещо. Охо, бензин ли е това? Да. Къв е той, бе? Къв си ти, бе? Той има пищак. Можеш ли да му го вземеш? Да. Това позави. Опа, това ще ни трябва. Ма как се взима? С това.
А ти нещо нямаш? Въздух ли? Какво нямаш? Чест. Оп, охо. Това сабия. Да. То взе да те стреля с нещо, моля. Те добре тръгвам си от този остров за Ма сега. дай се върнем там да строиме на това. Да, там отивам. Сега ако не помним и къде е, ето си показва Показва хаос. къде ти е къщата, да. Той имаше един магазин, къде идва един и ни даваше на си кой ми е пищак. Не можеш да плуваш, колко подскачаш така. Мога. И виж, може да се отдава. Не се дави. Това не може да се отдави за нищо на Дай, свършва ти въздух. верно, да. Аз съм като някакъв... Покажи ми тук каква е идеята на самото парче, на което ни е къщата. Тук трябва да си строим напред, но не е голяма къщата, не е голяма направо. Ма само така ли седи, като сал, като дърво? Да. Мисля, това е логиката. Какво се случва през нощта? Нещо страшно ли? Да, накрая ще видиш какво става. Аз не съм играл до края, баш, ама... Играл съм я 2-3 пъти тая. Много съм я играл, не си помням кога, ама... Да, че... Трябва да слагаш докато не стане 100 горе, така ти Не пише. стана. Чуваш? Да, ето стана 100. Rescue the fisherman. Виж са. Трябва да спасиш някакъв рибар. Той къде е? Не знам. Тук пише какви мисии трябва да изпълниш. Виждаш ли някъде? Я да видим. Обърни се. Не е там, бе. То ни показва, бе. Ей там. Ма дали има рибар наистина? И там има чест, супер. Какво има? Чест. Кой викаш чест? На съндъка ли? Да. То чест се вика. Охо, Пате, семи. Имаш ли сабия? Не, нищо. Би го е. Бе, ти си ненормален, бе. Ненормалник. Ненормалник и тия гледай плуват под водите. Но той яко кръв ти взе. Не ме интересува. Ето горе има нещо. Тук. Ето чест. Thank you за честа. Я погледни да видя, като го отваряш, верно ли чест пише? Да, чест. И тук... Чакай, имаше нещо светеше, я да видя, обърни се. Това е тук, но си оправя мармура. Нещо стана... Тъмница ми се струва. След малко трябва да ядеш нещо. Добре, ще хапнем. Страшни звуци почват да се чуват. Сега ще виж като дойдат. Кой? Охо, какво става, бе? Изпълни си мисията. Пирати? Да, това са до пирати, едни зомбита. Това са едни духове Там пирати. мишка не може да махнеш от средата на екрана. Не. Какво правят тия? Намахни това, би го. Ма тия идват... Охо, Искат също. да ти завземат къщата, май. И са гост пират. Духове. Добре, нали ти казах? Те са зомбита. Ма са безполезни зомбита. Аз ще ги избия Те всичките. пускат ли нещо? Виж, те пускат някакви неща, трябва да ги събираш. Не, ама накрая трябва да ги събера. А ти знаеш ли, ти като ги сложиш тази машината, където ги прави на парченца, от тех взимаш слайм. И какво правиш с слайм? Не мога да строя неща с слайма. Те са много, бе. Там горе вдясно ти е кръвта, те... Баяте. Я ги нафърли вътре. Не, направо ще ги направя на желе. Чакай. То къде тръгна, бе? Защо не го служи в машината за рязане? Ето слайм, да. Какви са тия слаймове? Абе, Това червеното трябва да го вземеш, да го изпусна той. Не ме интересува какво съм взел. Но тук ми показва нещо на там. Виж, ходи при червената линия, виж? Там горе трябва да отидеш, където е червеното. И какво трябва да направя това? Дай да отидем и да видим. Ще ме убият сигурно. Защо търчиш този съндък, бе? Дай на другата. То ти показва, че там трябва да изпълниш мисия.
И там горе как ще се кача? Казва ти да спасиш рибаря. Отиди там в червеното. Абе, този рибар не се отдавил, бе. Няма, нали тук ходихме вече? Ма къде е червения лъч, на къде ходи? Кой червено луч ще гони? Тебе, бе. Ма нали като дойдем тук, оп? Нещо става на острова. Дойде магазина! Ей! Дойде магазина, то! Давай. Магазина само за това, дай да си купим един пищак с презаредител. С... Ето, Оля Маченитос. Здрасти. С пълнител, не с разредител. Това е за спасение, това е за гърмене. Да, то другия пуска ракети, ако се изгубиш в морето, да може да покаже къде си. Добре, дай да взема един такъв. И да си купим от този патрони. Това дълго на патрони са. Да. И да си купим такова. А не, нямам пари. То струва 30. Ти си изхарчил. Трябва там да въртиш на машините, да пускаш Айде! дървени. Айде! Пищака. Трябва да събереш от морето дървени там. Виж сега, трябва да спасиме някакъв рибар. Помисли малко къде може да е този рибар. Да, студира да знам, аз съм играл до тук. Аз съм Дай да разгледаме, де. Да Погубиш време сега тук. Ми с пищака? Ето. С колект. Дай да ходим видим къде е този рибар, защото ми е интересно. Ако ще играем да изпълняваме мисиите, то така безцелно да обикаляме. Ами то натам по принцип има нещо. Чакай, ето, нека да трябва да има рибар. Там има нещо. И да, ходим да разгледаме. Как тича над водата това? Другата седмица ще стигнем там. С това темпо може да не стигнем. Виж какво ти пише? Спаси рибари. Аз ходя по водата, бе. Не, стъпна на дървото. Не е бъгава игра. Това е хубавото, че... Ма то по принцип, ако стъпнеш на дърво в морето, няма да потъне толкова лесно. Това е игра. Аз тежа... Това се тежа и не знам колко тежа, защото съм банан. А банан е протеинов, аз съм протеин. Я виж тук вътре в сградата. Търсиме някакъв рибар. Айки откри нов остров. Айки откри нов. Тия са едни заплашливци. Нощта идва. Толкова бързо ли? Мисля, тия с тия маски, това са някакво племе. Да, видим вътре в сградата, при често, дето му викаш, че съм дък. Честно викам всеки. Тук има май ключ. Има злато има. Не. Вече, котва има. Бе. Я виж твоята къща да не дойде някой. Ето, никой не мога да ходя при моята къща. Въпросът е какво има вътре. Има някакъв чест, обаче ни трябва ключ. Дай да го намерим, искаш. На къде ли? Оп, ето го това, буки. Ето го, бе. Ето го единия чест. Фишерман, ето го, бе. Слизи долу на огъня, това трябва да го спасиме. Чакай, отвори честа, бе. Ето го, бе. Те са го служили да го опекат, бе. Зомбите са го служили да го опекат. Не, бе, тия са едни луди. Племе, не зомби, това е племе. Те са щели да го опечат и да го изядат. Кой вземе от честа да видим ключа там ли е? Въдите му. Той ти даде, рибария ти е дал. Подарък. Опа! И аз не мога ловиме риба и да ядеме, защото вече си много гладен. Да, Дай малко от съндъка сега да отвориме да видим какво става. Ако е там често... Не, ключ има. Какво е това, бе? Какво е това? Беги, бързо. Какво е това, бе? Бе! Тати, какво е това? Откъде да знам? Беги, бе, тичи, бе. Той изчезна. Слушай са, нито имаш кръв,
Ей си гладен, трябва да действаме. О, чемна. Ето го рипаря, бе. На него ще му трябва помощ някаква. Така, сега трябва да отидеш. То пана какво му трябва? То защо гледа така? Чай сега, това е Сьомга. То защо гледа така? Доволен е. Слушай, крафт, кукинг pot. Сглоби нещо за готвене. Къде трябва да го сглобиш? Там при тебе ли? Да. Я дай хоме вима, дали вече го имаме. Каква е тази машина? Абе, то май. Ма нямаш иска койна, бе. Това е за робот. Отиди на такова, отиди на твоята... Мога да влеза вътре. Тук сега ще има нещо за готвенето. Лодка! Моторна. Като с Ивчо, каква да ви беше на морето. Да, къде си спука. Самолет! Самолет! Сега ще хвърли нещо. Уя. Да, отваря го. А лодката къде ми е? Чакай, сега ще я вземе. Кой е това? Махайте се. Тия трябва с лодката да ги закараме до там. Не ти е лодката къде е? Ма чакай, аре, че ти си гладен. Ма, Гладен си, след малко ще стане беля. как се качва на тази лодка, бе? Ма виж, тя се търкала. Каква е тази шаша лодка? Дай да я наземе. Слушай, отвори тия съндъци. Скоро трябва да ядеш нещо, иначе ще умреш. Да бе, дай наровиме риба. Ето тук трябва да застанеш където е той. Слушай, застани в това и фърляй, айде. Чакай сега да клъбне. Чакай. Давай, дърпай. Хайде! Ями! Фиш сандвич, давай, яж го. Айде още, почвай да го виж. Тати, килограме! Да, видим, сандвичи ще стане, дай. Хоп. Ма ядеш ли ги или падат? Абе, ти са паднали, бе. Ама трябва бързо да ги ядеш. Ще припаднеш накрая, като останеш без храна, да знаеш. Ай, вземи го. Да знам как трябва да го изям. С квадрат или нещо такова. Май го Айде, дай за други. пак стана нощ. Айде, дай лови още. Да хапнеш. И после виж следващата мисия е да сглобиш. Да сглобиш под не знам какво е. Нещо за готвене. Охо, оната виж колко яко се качва. Опа, рак! Рак бургер ще ядеш. Това ще хапе, бе. Ще стане призрак. В този сундък, бе. Пак дойдеха тия. Пиратеско. Сега ще изгърват. Ей, гости! Ама вече трябва да сглобиш тук маса за готвене. Дай. Ще те пребия, разбрали ме, бе. Не се бая хора този път. Ей, ма те не написаха ли, че се върнат по-силни, бе? Или повече? Като миналата игра. Айде, де. Но тия яко кръв имат, не мога ги... Охо, бегай, бързо, бегай! Ти ще ги изяде. Бегай, трябва да бегаш постоянно. Трябва да бягаш, би го, това ще падне. Не мога го биеш, не можеш. Тичи да мине нощта, още малко... Айде... Ти ще бъкшиша. Приятели, това ще е за днеска. Да. Разцъкахме я, явно тук обаче трябва повече да се напънат мисиите, да се строят неща, иначе няма как да я раздвижим, не беше страшно. Да. Даже е малко така по-спокойна игричка. Да. Предложете ни още нещо интересно, нещо друго да пробваме. И това ще бъде от нас. Благодарим ви, че бяхте днес с нас. Благодаря ви да се абонирате за канала. И да натиснете камбанката. Довиждане! Не.